закусваме. Изядаме си. Ядяме помел. Да. Който почти свърши. Много. И ще пием чай. Кой в кой чай? Ще ми Билков чай. Ние ще снимем някакви видеа за YouTube. И така за закуска, нали дояждаме това помело. Пием си чая. И ще закусваме, какво ще закусваме? И филийки с смет и банан сигурно. Да. И ще ви покажа. Значи хора, сега ще правим един танц. Ти правиш така. И взехме портокали и ябълки, защото освен банани и една нектарина, нещо друго, така за разнообразие. И да. Ядохме помел от хора и си направихме още чай. Този път сложихме портокал и сега ще ходим да закусваме. Хора, Отиваме на разходка. Значи хора, обяда ще е яйца С авокадо и филийки. Да. Пичаме филийки. Преди малко обядвахме. И сега ще ядем покойки. Не останаха много, но като за знак ще ядем покойки. Си пуснем филм. Йей! Хора, свърши филма. И сега ще Пия вода. И ще седнем да се поразходим. Макар че хора вали. Шурата пуска през макачка. Така де. Макар че хора аз не знам къде ще вземе като вали. Еми си чадър, аз им чадър. И да. Какво да играем волейбол? Вечер е. Да. И Ядохме кишу. ядохме ябки. И продължаваме да ядем. И сега ще приберем. Ще поправим малко и ще прибираме. Тук оправихме целия месец, дето бяхме правили. И сега ще приберем и ни трябва да се